Здравейте, аз съм Даниел Баев. Здравейте, аз съм Диди. Здрасти, ние сме таковата шоу. Искаме да ви приветстваме в Vlogballs.bg. Тук можете да откриете моето И моето. И моето. И моето И нашето предаване. Целта на Vlogbox е да събере на едно място всички интересни авторски продукции. Ние, Ние, авторите от цяла България, се обединихме за да създадем тази мрежа. за да създадем. Vlogbox. Тук ти можеш да следиш, моето. Нашето. и моето предаване. Тук ти можеш да се абонираш. да пишеш коментари. Тук може да правите това. Това. Това и това. Това. Вече всеки е на само един клик разстояние от теб. Така че не забравяй да се регистрираш веднага. Ако сте автор, Искате да сте част от нашия проект? Можете да отидете на линк в описанието И да попълните формата.